Медодобивният завод е партньор на деветото издание на Master of Art, единственият международен филмов фестивал за документални филми за изкуство в Източна Европа. Събитието ще предложи на публиката незабравими преживявания и вълнуващи филмови истории, които ще въздействат и вдъхновят. Киноафишът е внимателно подбран от създателя на фестивала Найо Тицин. Голямата награда за най-добър филм носи името на компанията. За всички любители на киното сред служителите, заводът осигури билети за филмовите прожекции в София, като така им дава възможност да се насладят на богатата програма на фестивала. Акцент на Master of Art тази година са премиерите на български филми за големи съвременни имена в изкуството. Откриването на фестивалната програма е тази вечер, 9 февруари, в кино Люмьер с премиерата на документалния филм за твореца Алцек Мишев, озаглавен «Да летиш с плавници», режисиран от Мария Аверина.